Защото Бог не гледа на такива големи номера, числа.
числа. Not big numbers only, I would rather say. Не бих казал, бих казал само големите числа. Because God wants to save all the world. Защото Бог иска да спаси целия свят. So I'm sure that God is excited if he sees a lot of people coming. И аз знам, че той, Бог се вълнува, когато види много хора да идват при Христос. But at the same time, he sees every single soul. Обаче на същото време той вижда всяка една душа. And when we have time, we are going to different villages in Africa and we are talking to people. И когато имаме време, ние отиваме в различните села в Африка и говорим с индивидуалните хора. What happened with you? What is your testimony? И ние ги питаме, какво стана с теб? Какво е твоето свидетелство? And every testimony is different. И всяко свидетелство е различно. As much as your testimonies are very different. Точно както вашите свидетелства, всички са много различни. Maybe somebody was alcoholic and was saved. Може би някой бяха алкохолици и са били спасени. Maybe somebody was very smart and he was saved. Може би някой бяха много умни, ама и те са спасили. Maybe somebody was very simple and he was saved. Някой пък бяха много обикновени, но и те са се спасили. God has face to man's heart. А Бог има начин до сърцето на човека. Бог има пътища до сърцето на човека. You know, in my first session I want to speak about a very important principle. Първата сесия искам да говоря за един много важен принцип. And it's the word of God and Holy Spirit in evangelism. И това е Божието слово и Святия Дух в евангелизма. Then Pastor Stanley came. Когато пастор Стандъл дойде. And he will be speaking about some principles and some methods of evangelism. Той ще говори за принципи и методи на евангелизъм. And at the end we want to pray for you. И накрая искам да се молим за вас. Because we strongly believe in the impartation of Holy Spirit. Защото ние много силно вярваме в това да ви предадем Святия Дух. Само как точно да ви правим. You know, before I start, преди да започна, I want to show you one short clip, 2.5 minutes. Искам да ви покажа един клип 2.5 минути. And it shows the high urgency of our work. As a witnesses. И показва наистина колко е важно и особено сега за нашия свят, че сме в последно време. This clip is from a video series which is called Full Flame. Това е клип, който се казва Пълен огън. It's from video series 40 DVDs called Full Flame. Това е от DVD и се казва Пълен огън. Печелене на души. Okay. So I will tell you a little bit more about this DVD later. So now let's have a look at it. Ще ви кажа повече за това DVD, малко по-късно. Сега гледайте клипа. Живяване, което промени Исус нови, целен живот и служение.
провежда събрание в Северна Германия. О, беше прекрасно. Хората откликваха на Евангелието. Бяха много радостни. В края на службата стоях на изхода и се накупах с хората, докато излизаха, когато внезапно Святият Дух проговори в сърцето ми и каза: зад те има млада дама, която се кани да се тръгне. Обърна се и наистина тя беше там. Хванах я за ръката. Казах: извинете, приехте ли Исус Христос за свой спасител? За моя изненада от очите руднаха сълзи. Тя отговори: не, не съм. Искам, но не мога. Казах: защо му откри? Спасението си тази вечер в Исус Христос. Тя отговори: защото имам приятел, който мрази Исус. Казах: очакай малко. Ако имаш приятел, който мрази Исус, значи имаш неправилния приятел. О, не, каза тя, аз го обичам, но толкова го обичам, толкова го обичам. Изтръпа ръката си и излезе през вратата. Беше нощ. Следващата сутрин седях на масата и закусвах, когато моя приятелка се втурна вътре и каза: чули, чули, случило се нещо ужасно. Попитах: какво е станало? Оказа се, че същото момиче от предната вечер загинало при катастрофа. Когато чух това, закуската заседна на гърлото ми. Измуших се от стола и започнах да се моля. Казах: о, Господи, дали проповядвам достатъчно и ясно и с необходимата настойчивост? Господ ми говори, той ме отиши и каза: ти направи всичко, което можеш да направиш, но този ден аз обещах на Бог, че ще проповядвам благата вест с цялата яснота и простота и настойчивост, че даже децата да я разберат. This was just a short clip from this film series here. Това беше само малък клип от What he did. In this movies, Evangelist Volney is talking about the different experiences and different important principles for souling. И в това видео има много важни, различни духовни принципи за това как да се покоряват души за Христа. You know, when many times he speaks from his first experiences with Christ and how the Lord led him in his first moments. Много често той говори от своите лични опитности с Христос и как лично Святия Дух е водил във всяка една опитност, която той има, за това да спечели някоя душа. Because he simply wants to inspire people who are not big preachers. И той просто иска да вдъхнови хора, които не са големи проповедници. If he would be speaking about principles how to be crusade for 1 million people. Ако той говори за принципи как да направиш крусейд за 1 милион хора. Maybe people would sit in an awe, but it wouldn't be big inspiration because not many people can do it. И хората сигурно ще бъдат възхитени, ама няма да ги предизвика това, защото колко хора правят това. And also tonight. И тази вечер също. We want to speak on a level that everybody can relate. Искам да говоря на такова ниво, на което всеки може да разбере. And we want to use maybe some experiences from Evangelist Bonke. И ние ще употребим някои от опитностите на Евангелист Бонке. But we want to tell you our experiences which are coming from Europe. И ние искам да ви кажем нашите опитности, които идват от Европа. Because we believe that it's important for us Europeans to start to believe that something is going to happen. Много е важно за нас европейците да почнем да вярваме, че нещо ще се случи в Европа. You know, Europe was a cradle of Christianity. Европа беше люлката на християнството.
But nowadays we see that there is like 0.5 to 1%, maybe in some countries maybe 2-3% of believers or Christians. Днеска виждаме, че от 0.5 до 1-2% най-много има християни в различните държави. And many very highly educated people say, you know, Europe is in so-called post-Christian era. И някои много интелигентни хора казват, вижте, Европа е в миналата християнска ера. And these people are giving so many good, interesting reasons why it's so and so. И те имат едни много добри причини защо това е така. But you know, we have Bible, Word of God. Обаче ние имаме Библията, Словото на Бога. And Bible is maybe very simple. И Библията може да е много семпла. But it speaks about faith. Обаче тя говори за вяра. And faith is something which can move mountains. А вярата е нещо, което може да премести планини. You know, smart people, they can drill a hole and make a tunnel into the mountains. Знаете, че умните хора, те могат да пробият един канал през планините. But Bible says, обаче Библията казва, faith can move mountains. А всъщност вярата, тя не само ще пробие, но ще премахне планината. You know, we, as Europeans, we are very strongly reasoning people. Ние европейците сме много силно интелигентни хора на причината, на действието. You know, when I studied, I was a programmer. Когато аз бях в училище, аз се обучавах за програмист. And very much I like logic. И аз много обичам логиката. A, B. A, B, A, B. 0, 1, 0, 1. It was my word. Това беше моя свят. It was my thinking. Това беше моето мислене. Things must be logical. И за мен всичко трябваше да е логично. And I see that many Europeans are like this. Аз мисля, че много европейци са така. Prove me that there is God. Докажи ми, че има Бог. But you know, science cannot prove God. Обаче науката не може да докаже Бога. Because God is love and relationship. Защото Бог е любов и Той е в взаимоотношенията. And you cannot measure love. И ти не можеш да измериш любовта. You cannot go to laboratory and show this is love. Не можеш да отидеш в лабораторията и да кажеш, че ще направим един опит и ще покажем, ето това е любовта. Love. Любовта, вярата, взаимоотношенията. It's not matter of the reason or brain. Това не е нещо, което става в ума и в твоето разбиране. It's much more matter of the heart and our inner being. Това е повече нещо, което става в нашето сърце и във вътрешното ни естество, същество. We Europeans, we need to realize that we are living in this condensed world, which is so much based on thinking. И ние европейците живеем в този свят, който е всичко основано на мисълта. But you know, man was created for faith and for relation. А ние знаем, че човекът беше сътворен за вяра и за взаимоотношения. Man wasn't created to doubt. Човекът не беше сътворен да се съмнява. You know, if you start to doubt, ако започнеш да се съмняваш, it doesn't make good for your heart. Не се чувства добре сърцето. Tonight I want to challenge you. Тая вечер аз искам да ви предизвикам. When you listen to the word of God, когато слушате Божието Слово, decide to believe it. Изберете да го вярвате. And dare to believe it. И наистина престрашете се да го вярвате. And if you want to doubt, и ако искате да се съмнявате, then doubt your doubts. Тогава съмнявайте се в твоите съмнения. Yes. And believe the word of God. А вярвайте Божието Слово. The Bible says, Apostle Paul says, you know, I am not ashamed of gospel. Апостол Павел казва, аз не се срамувам от Евангелието. Because gospel is a power. Защото Евангелието е сила. Gospel is a spiritual power. Евангелието е духовна сила. It can change the whole cities, the whole continents. Може да промени целия град и целия континент. You know, in our African crusades, we see so many people coming to Christ. В нашите африкански крусейди ние виждаме толкова много хора да дойдат при Христос. And people are so hungry for God. И те са толкова гладни за Бог. But 50 years ago, Africa was a dark continent. Африка беше един тъмен континент. Not because there are black people. Не защото са черни хората. Because it was spiritually completely dead and dark. А защото беше духовно напълно умряло и тъмно. And God step by step started to changing. И Бог стъпка по стъпка започна да променя.
nowadays it's mind-blowing what is happening here. И в нашите дни наистина е невероятно, немислимо какво се случва там. Maybe you say Africa it's like another planet for me. I've never been there. I cannot relate to it. Може би си мислите Африка. Това е че друга планета за мен. Никога не съм бил там, мога нищо да разбера какво става там. Okay, just look at your own life. Ами добре, погледнете своя собствен живот. I still remember when I was unbeliever. Аз още си спомням, когато бях невярващ. I wasn't a big alcoholic or some fighter or whatever. Аз не бях алкохолик или бияч или такива неща. But I was very proud man. Обаче аз бях много горд мъж. I like philosophy and literature. Аз обичах философия, литература. And I somehow saw that I understand the word. И аз мислех, аз разбирам света. But you know, then God touched me. Обаче когато Бог ме докосна. Because several of my schoolmates. Защото някои от моите съученици. First believing in Christ. Първо те повярваха в Христос. And I was laughing at them. Аз всички се смеех, присмивах им се. These poor people. Тия бедняци. I ridicule them, you know. Аз им се присмивах. What are you doing? It's funny. Какво правите? Това е смешно. But you know, at the same moment I was watching them. Обаче в същото време аз ги наблюдавах. And I've seen more and more changes in their life. И аз виждах промени в живота им. And I simply started to be jealous. И аз започнах просто да им завиждам лекичко. I saw back to myself. Почнах да си мисля. How is possible that this not so intelligent lady? Как може тая не толкова интелигентна дама? Suddenly so strong in her heart. Да бъде изведнъж толкова силна в сърцето. You know, in a high school the people are very close. В средното училище децата са по-близки един от друг. So I couldn't make my mind how this naive girl suddenly is strong and really like going through. И аз просто не можех да си обясня как това наивно момиченце изведнъж стана една силна и побеждаваше и преминаваше през живота със сила. And it took 6 or 9, maybe 12 months and God led me to himself. И между 6, 9 и 12 месеца Бог просто ме въведе или поведе към себе си. And after this time I simply said, Lord, I need you. И най-накрая вече се предадах и казах, Господи, нуждая се от Тебе. What's your testimony? Каква е? Кое е твоето свидетелство? Maybe you've been drug addicts. Може да си бил наркоман. Or maybe you was born in a church. Може да си бил роден в църква. And you don't have any real dramatic testimony. Или нямаш някоя голяма драматична, нали, опитност. But my friend, in the life of any man or any woman, обаче, приятели, в живота на всеки мъж и всяка жена. There must come a time when you decide for yourself. Има време, в което ти решаваш за себе си. It's not because of my father or mother or grandmother. Не е поради моя баща, майка, дядо, баба. But me, as I stay here, I want to receive Jesus. Обаче аз, докато се стоя тук и си казвам, аз искам да приема Христос. Christianity is a personal experience. Християнството е една лична опитност. It's a big difference against all others religions. И е голяма разликата между християнството и другите религии. Hallelujah. So God can change the whole nations. Така че Бог може да промени цели нации. God can change you and you and you and you. Бог може да промени теб и теб и теб. Because gospel is power. Защото Евангелието е сила. And God has different ways how to reach men or women out. И Бог има различни начини и пътища как да достигне до човешкото сърце. And tonight we want to speak about different principles, but also different ideas how you as a believer can help people to come closer to Jesus or receive Jesus. И има различни принципи и начини как да достигнем и тук тая вечер аз ще споделя някои принципи и идеи как вие да достигнете различни хора. And the first important principle is първият важен принцип, what I already mentioned. Това, което вече спомена. We have our own personal experience with Jesus. Ние имаме нашата лична опитност с Исус. And we know that we know that we know that we are saved. И ние знаем, че знаем, че знаем, че знаем, че сме спасени. And if you would die at the moment that you will go out of church, you will go to heaven. И ти трябва да знаеш, че в момента, в който излезеш от църква, нещо стане и ти умреш, ти отидеш на небето. And if you're not sure about this tonight, we will give you a chance to receive Jesus at the end of the meeting. И ако ти не си сигурен в това тази вечер, ние ще ти дадем шанс да станеш сигурен. Крайна... Tonight, suppose that there is almost everybody, if not everybody, is saved.
Обаче аз ще предположа тази вечер, че почти всички или всички сте спасени. And you want to help others to come to Jesus. И ви искате тук тази вечер, за да се научите как да помогнете на други да дойдат при Исус. First principle, you are saved personally. Първият принцип е, че ти лично трябва да си спасен. Second very important thing is. Второто много важно нещо е. We are rooted in the Word of God. Че ние сме основани в Божието Слово. Because Word of God is not only a great collection of incredible information. Защото Божието Слово не е само едно събрание на невероятна информация. Yes, there is a lot of information. Да, има много информация, разбира се. But there is much more. Обаче има повече от това. There is life. Има живот. There is a spiritual nourishment for our body. И има духовна храна за нашето тяло и душа. There is all provision for life in any time, in any situation, in any country. Има цялото снабдяване за живота на всеки човек, на всяка държава, на всеки континент. And we need to be rooted in the Word of God on a daily basis. И ние трябва да сме основани и да стоим в Божието Слово ежедневно. As much as our body needs vitamins and all the other minerals. Точно толкова колкото нашите тела се нуждаят от витамини, протеини и всички тия хранителни добавки. Our spirit and our soul need to be washed in the Word of God and need to be nourished by the Word of God. Нашият дух и нашата душа, те трябва да бъдат хранени и умити в Божието Слово постоянно. We are living in the tough times. Ние живеем в много трудни времена. Maybe you can say yes, it's tough time for Bulgaria, we have not so much money. Може да кажеш, да, за България е трудно време и нямаме много пари. My friend, I'm traveling the world. Приятели, аз пътувам по целия свят. And I can honestly tell you. И искрено мога да ти кажа. Bulgaria is one of very developed countries. България е една от добре развитите държави. If you compare it to the world. Ако я сравнявате с останалата част от света. If you don't believe me. Ако не вярвате. Just shortly go to Africa. Набързо отидете до Африка. And not to the main city or to the capital city of some country. И не към столиците или големите градове. But to villages. Но към селата. And you will be quickly going back home and you will be very happy to be back home. И бързо ще искате да се върнете обратно в България и да бъдете много щастливи в България. But also if you go to Latin America. Или ако отидете в Латинска Америка. If you go to Asia. Ако отидете в Азия. You know, you will really understand that you are blessed people. И тогава наистина ще разберете, че вие сте много благословени хора. But still we are living in tough times. Обаче все пак ние живеем в трудни времена. The spiritual difficulties are really obvious. И духовните проблеми и трудности са очевидни. You know, the spiritual atmosphere in Europe is terrible. И духовната атмосфера в цяла Европа е отвратителна. But the gospel is power of God. Но ние имаме Евангелието и това е силата на Бога. And I dare to believe that it's possible even in Europe. И аз се осмелявам да повярвам, че е възможно даже в Европа. It's possible to preach gospel in a way that people will understand and will receive it and will be blessed and will be changed. И възможно да проповядваме Евангелието по начина, по който хората ще бъдат, ще го приемат, ще го разберат, ще бъдат благословени и предизвикани. Can somebody say amen? Някой ще каже амен. Thank you very much. Благодаря. Start to warm up. Сега загрявам. We will continue. Let's go on. So we need to be rooted in the Word of God. Така че трябва да сме основани на Божието. Because we need to be strong in our spiritual being. И трябва да сме силни в духовното същество, духовният човек. Because we need to love people who are many times very nasty and very bad. Защото ние трябва да обичаме хората, които много често са зли и лоши по нас. No, but we need to go forward in this, maybe this our relatives and this our neighbors and this people who are not nice to us. Даже понякога, за да продължим, ние трябва да преминем през такива трудности с нашите близки, в семейството, нашите познати, нашите съседи. And only if we are full of Word of God and Holy Spirit we can do it. И само ако си пълен със Святия Дух и за Божието Слово можеш да направиш това. I don't know about you. Не знам за вас. But I realize very well. I realized very well one thing. Но аз разбрах едно нещо много добре. Without Holy Spirit, my heart is very soon empty. Без Святия Дух моето сърце е много празно. And I get anger. Yes, често имам гняв. And grumble. И And I'm not
happy and maybe many times not even very nice with people. И не съм много щастлив и честичко даже не съм много добър с хората. I need Holy Spirit. Нуждая се от Святието. No, I come from business. Аз си вън от бизнес света. And I like things go quickly. И аз обичам нещата да стават бързо сега. And if it has some good momentum. И ако изгубим някой добър момент. And I like to find solution. Аз обичам да намирам отговори. And you know many times people say, it's impossible, it's impossible, it's impossible. Това не е възможно, и това не е възможно. You know, in business I learned that it's always important to find a way how it is possible. И в бизнес аз научих, че е много важно да намерим това, как това е възможно. Maybe you can say to your boss, it's impossible. Може да кажеш на своя началник, невъзможно е. But if you are working as your own boss, обаче ако ти работиш и ти си своя началник, you must find a way how it can be possible. Трябва да намериш начин на възможното. You know, Evangelist Bonkevas told me, you know, God likes people Бог обича хората, who doesn't take no as an answer. Които не приемат не за отговор. Who doesn't take no as an answer. Които не приемат не за отговор. This world will tell you no, no, no. Този свят ще ти каже не, не, не. You can't make it. Не можеш да се справиш. You are too weak. Слава, you don't have enough money. Нямаш достатъчно добре. You are not well, well educated. Не си много добре образован. You are nothing. Ти си нищо. You are zero. Ти си нула. Алелуя. Алелуя. But you know, we know one thing. We know one thing. Обаче ние знаем едно нещо. Maybe we are zero. Може би да, наистина сме нула. But Jesus is number one. Обаче Исус е номер едно. Jesus is number one of my life. Исус е номер едно в моето сърце. Алелуя. And I happily will be zero if Jesus is number one in my life. И аз с радост ще бъда нула, ако Исус е номер едно в живота. Because He is number one. Защото ако Той е номер едно, I am zero, и аз съм нула, and together we are 10. И заедно сме 10. Алелуя. Алелуя. Be born again in Jesus Christ, and see Jesus Christ, and be rooted in the Word of God. Така че първо новороден, после коренен в Божието Слово. And be fed every day by this Word of God. И всеки ден храни се с Божието Слово. So important. Много е важно. But the more we are rooted in the Word of God, the more we need Holy Spirit. И колкото повече сме вкоренени в Божието Слово, толкова повече пък се нуждаем от Святия Дух. And especially for witnessing and evangelism. И особено за свидетелстване и евангелизъм. Jesus say, you go into the all the world. Исус каза, отидете по целия свят. So the work is very easy. The work is very easy. Така че, така за работата е трудна, лесна. Very simple, very easy work. Но проста работа. But we need Holy Spirit. Обаче се нуждаем от Святия Дух. Because we need to know how to reach to this young lady and to this great gentleman and to this older lady. Защото ние трябва да знаем как да достигнем това младо момиче или този джентълмен или по-възрастна жена. We need love, we need creativity. Ние се нуждаем от любов и креативност. We need persistence. И се нуждаем от постоянство, да сме постоянни. You know, I will quickly give you a few points now. Сега ще ви дам няколко точки на бързо. I call it evolution of evangelists. Аз го наричам еволюция на евангелиста. You know, when I first believed, когато за първ път повярвах, I was so excited. Бях толкова развълнуван. I didn't know anything from Bible. Не знаех нищо от Библията още. Yes, I was daily reading the Gospel of John. Всеки ден четях Евангелието на Йоан. And my brain didn't understand too much. Обаче моя ум не разбираше много. But my heart was so full. Обаче сърцето ми беше пълно. And I ran to everybody and I told him, do you know? Do you know? Ходих при всички и им казвам, знаеш ли това? Знаеш ли? Jesus is the Lord. Знаеш ли, че Исус е Господар? And I had so many opportunities to talk to people. И имах много възможности да говоря с много хора. Maybe 10, maybe 15 people. Може би 10-15 човека. And many of them have been saved. И много от тях бяха спасени. You know, just saved is the first period of evangelist life. Когато току-що си спасен, това е първият период и след това на евангелизаторския живот. And you know, then there come a kind of like a teaching process. И след това идва един обучителен процес. You start to learn methods how to evangelize. После започваш да се учиш на различни методи как да евангелизираш. And what I remember, това, което аз си спомням, that I learned something that been completely outdated.
част на научките метод, който беше много забравен. And my effectivity in fact wasn't better, but was lower kind of, because of this teaching. Понеже аз употребявах това обучение, не бях толкова ефективен, колкото можеше да бъде. Because some people think that it's about head knowledge, how much you know. Някои хора си мислят, че всичко се вързва в това колко знаеш. And I was to some seminar, there was so much, so many information. И аз бях на такива семинари, които ти дават много информация. The more my brain knew, the more my heart was shrinking. И тогава разбрах, че колкото повече ума ми научава и се разширява, толкова сърцето ми се свиваше. But God used it. Обаче Бог го употреби. And I learned the lesson, it's not about head knowledge, it's about our heart knowledge. Тогава разбрах урока, че не е толкова важно какво имаш в ума си, а по-важно какво имаш в сърцето. Christianity is a living experience. Защото християнството е един живот на опитности. It's not important to know the all history of Bible and all languages. Не е толкова важно да знаеш историята на Библията и всичките езици, които са ползвани за нея. It can be good for some people. Добре е да ги знаеш, може да употребиш това за някои хора. But it's important for every believer. Но това не е важно за всеки вярващ. It's experience knowledge. И най-важното е ти да имаш опитност. И знанието ти да идва от опит. You know that Jesus is saying that he's helping me, that he's listening to my prayers. И важно е да знаеш, че Исус е Спасителят, Той ме спаси, Той чува моите молитви, Той ми помага. You know, my first period, I didn't know almost anything from Bible, but I was having a lot of influence on the secular people because I know many. Когато аз бях спасен, първият ми период, когато евангелизирах всички, аз нямах много знание. Обаче с голям жар разказвах на всички и много приеха. In the second period I was more and more in the church and I was losing my secular friends. Във втория ми период аз прекарвах повече време в църквата и се отдалечих от светските си приятели и започнах да ги губя. And in a way it's good because we need to be discipled and we need to grow in faith. И това е добре, защото има период, в който трябва да бъдем обучени, ние да бъдем обучени и да пораснем във вярата си. And then I started to minister. Surface. И третото нещо, което се случи в живота ми, е, че започнах аз да служа. And I always was good in organization and I was kind of visionary type. И аз съм добър в организирането, винаги съм с видения. So I started to organize different crusades. И започнах да организирам различни крусеи. And many people were saved. И много хора бяха спасени. But short after that, малко след това, I realized one thing. Тогава разбрах едно нещо. I am organizing crusades where many people is saved. Аз организирам проседи и много хора са спасени. But none of my neighbors, none of my family, none of my relatives is on the crusade. Обаче никой от моите съседи, никой от моите семейство и братовчеди, никой от моите съработници, никой от тях не идва на моите кроседи. And I realized one thing. И аз разбрах едно нещо. I am living in Christian ghetto. I am living in a Christian ghetto. Аз живея в християнско гето. All my friends were believers. All my friends were believers. Всичките ми приятели са вярващи. It's all good. Това е добре. But how you can lead somebody to Christ if you don't know anybody? Обаче, като всички около тебе са вярващи, как ти ще доведеш някой при Христос невярващ, като ти нямаш около тебе невярващи? So then I came to the fifth path. И тогава дойдох до петата фаза на моя живот. I read Bible and I found докато четем Библията намерих, that Jesus was walking around Samaria and walking around Judea. Че Исус си вървеше из Самария, из Чудея, Юдея. And he was searching. Той търсеше. He was searching. Той търсеше. Do you know what he was searching? Знаете ли за какво търсеше? People who could be saved. Хора, които биха били спасени. There are different people in the world. Има много хора в света, различни хора в света. Some of them are very relevant and they don't want to hear about God. Някои хора не искат въобще да чуят за Бога. Some of them are really cooling us and they're even like standing close or in the opposition against Christians. Някои дори застават като опозиция срещу християните и християнството. But in any situation, in any city, обаче във всяка една ситуация, във всеки един град, there are people who God is preparing. Има хора, които Бог е приготвил. And then they have some hunger. И те имат глад. They are praying and they are trying to find God. И те се молят и се опитват да намерят Господ. And such people we need to find. И тия хора ние трябва да ги намерим. So what I did practically? И това, което направих практически. I opened my telephone list. Аз отворих телефонния. And I started to call to my former friends.
моят телефон. Телефон и започна да се обаждам на старите си приятели. From high school. От училище. From my former job. От бившата си работа. Не става толкова. И започна да си говоря с тях. Invited for coffee. И покана ги на кафе. You know, I found one thing. Намерих, разбрах едно нещо. When I call somebody after 20 years. Като се обадя на някой след 20 години. This person is not ready for 30 minute preaching. Те не са готови за 30 минутно проповядване. I'm sorry about that. Да, и аз съжалявам за това. People are looking for relationship. Хората търсят взаимоотношения. They want to see your heart. Те искат да видят твоето сърце. They want to share with you what they are doing, how is their life. Те искат да ти споделят какво правят, какъв е живота им. And I just recent experience was that I called to one of my friends maybe 5-6 times. И последната ми опитност, аз се обадих на един мой познат, бивш познат, 5-6 пъти. And only after that, he suddenly asked me, Brent, what is it repentance? И чак след 5-6 срещи, той ме попита, абе Брент, какво е всъщност покаяние? And I had his heart and his open ear for maybe 3-4 minutes. И аз всъщност тогава, чак тогава имах неговото сърце и отворено ухо за 3-4 минути. And I could shortly explain what it is repentance. И много кратичко аз можах да му обясня какво е покаяние. It's a touch of God. Това е покосване от Бога. But it's also a lot of changing in your mentality, your thinking. Обаче това също променя много твоето ментално състояние, твоето мислене. Hallelujah. So you know, maybe if I went through these different phases. И така аз преминах през различни фази. Maybe you can relate to it. Може ли да имате подобни? And I want to challenge you tonight. Познавате в тия неща и аз искам да ви предизвикам тази вече. You need to have people that you can influence. Трябва да имате. Вие имате хора около вас, които на вие да повлияете. People that you love. Хора, които обичате. That you ask questions and you share your life with them. Хора, на които може да задавате въпроси, хора, с които споделяте живота си. And then if you pray. И ако се молите. The moment will come that the people will be opened. Момента ще дойде, когато сърцата им ще бъдат отворени. Now I want to finish this first part. И аз искам да завърша тази първа част. Did you receive something? Вие приехте ли нещо? Did you like it? Хареса ли? Is it inspiring you? Това вдъхновява ли? Can we continue with the second part? Нека да продължим сега с това. Or do you want to go home and you say it's doesn't make sense for us? Или искате да се отивате вече? Please stay, please stay. Моля да останете. We pray that you will stay. Моля се да останете. You know, now, I want to take you to Africa. Сега искам да ви се върна. Maybe you can imagine that this is a big jumbo jet. Може да се представите, че това е огромен самолет в Jumbo Jet. And we are taking off from Varna Airport. И ние излитаме от Варна. And we fly over Mediterranean Sea and over Sahara. Преминаваме през Средиземно море през Сахара. And we landing in Lagos, Nigeria. И преминаваме се в Лагос, Нигерия. And there is a lot of different smells. И там има много различни миризми. A lot of different people. Много различни хора. But we are heading for the crusade. Обаче ние се насочваме към крусейда. If I could, I would redo it. If I could, I would do it. Ако можех да го направя, ще го направя. But maybe tonight I want to show you one short clip. И сега тази вечер сега ще ви покажа един малък клип. We don't want to show you to impress you how great is our ministry. Ние не искаме да ви впечатляваме колко голямо е нашето служение. We are just thankful to God. Ние просто сме благодарни на Бога. And we want to ask you for one thing. Искаме да ви помолим за едно нещо. As you look at it, please stay in prayer with us. Докато ви наблюдавате, докато гледате, стойте в молитва за нас. Because we want to reach the continent of Africa. Защото ние наистина сме се решили, искаме да достигнем целия континент Африка. After this trip we will have a song, so we will have a little break, we can do some gymnastics. В този клип ще имаме и песен, може малко да се раздвижите, малко гимнастика, да се раздвижите. Then I will introduce Pastor Stan. И тогава ще ви запознае с пастор Илия Пастор. Thank you.
Обаче беше като една могъща вълна, която премина през океана.
Yeah. So many times it goes for days or weeks. И много пъти това тия процеси, тая вълна минаваше като през седмици и месеци. And when it reached a continent, it's a mighty splash of the water. И като покори целият континент, беше като една вълна, която мощно се разбива. And when we believe that God has great plan for Europe. И ние вярваме, че Бог има и велик план за Европа. And we dare to believe that God will move in Europe as well. И ние вярваме, че Бог ще се раздвижи в Европа. We want to give you now a special opportunity. Искаме сега да ви дадем специална възможност. As I said, you can pray for us. And it's, we really want it and we really ask you for it. И молим да се молите за нас. But if you want, maybe you can also sow into this African soil. Също може и да посеете в тази африканска почва. Or maybe rather even to our ministry. No, we don't have 25 American millionaires who are paying our crusades. We have tens and tens thousands of people who are sending sometimes €2, sometimes $10. And maybe you will tell me, I'm a millionaire. Maybe you will tell me, I'm a millionaire. In fact, I don't expect that somebody will sow 1 million. But we believe that it's about prayer and about gratitude. And maybe you can sow 50 stotinki. Or somebody maybe can sow 50 leva. Just do it in faith. And it's sent to God. So I will ask ushers maybe to go around. And if we could ask the great worship team to come and lead us in a worship. So now you can stand up and then ask our time to come. Но искаме да се върнем на тази музика. Музика, прекрасно поклонение. I want to introduce Pastor Simon Hart now. I know him for maybe 15 years. Познавам го по 15 години. And he's a man who has started 2 churches in the Czech Republic already. Той е мъж, който е започнал 2 църкви в Чехия. And God led him to the northern Czech Republic. And it's very difficult area. It's maybe like planting church in Turkey. So, but Stan is man of creativity. Persistence. And his church is growing. And reaching many young people and old other people. So Stan, you want to welcome him. Thank you very much. So in this part, we will speak about some principles of the methods of evangelism. And I would like to make it very practical. A great chapter on evangelism in the Bible is in Acts chapter 8. And I would like to encourage you to study Acts 8. Yes, искам да ви насърча да изучавате Деяния 8 глава. As your homework from today's. За домашно. От днешния урок домашното е Деяния 8 глава. And I would like to point out some biblical principles from this chapter. Yes, искам да ви покажа някои библейски принципи от тази глава. Maybe you say
One good question to ask is who should evangelize? Може би един добър въпрос, който вие може да се зададете, кого да евангелизирам? Who should evangelize? Кой? Кой би трябвало да евангелизира? Кой? Will God do the work? Бог ли ще извърши тая работа? Will angels preach the gospel? Ангелите ли ще проповядват благата вест? I don't think so. Не мисля. Will the devil preach the gospel? Дявола ли ще проповядва Евангелието? No. Не. Will the unbelievers preach the gospel? Невярващите ли ще проповядват Евангелието? The preaching of the gospel is job for everybody in the body of Christ. Проповядването на благата вест е работа на всеки в Божието царство. In Acts chapter 8 we see first that people are scattered away from Jerusalem. В Деяния 8 глава първо виждаме как хората са разпръснати от Йерусалим. The believers went away because of persecution. Напуснаха Йерусалим и бяха пръснати навсякъде поради преследването. And the word says that only apostles stay in Jerusalem, but everybody else left. Словото казва, че само апостолите останаха в Йерусалим, но всички останали напуснаха. And in Acts 8:4. И в четвъртия стих. Please read. А тези, които се бяха разпръснали, обикаляха и разгласяваха благовестието. Okay, so these believers. Така че тия вярващи. Were running away because of persecution. Те бягаха от преследването, което имаха. And just on the way as they are running away. И докато бягаха. Because someone is chasing them and someone is persecuting them. Понеже някой ги преследва. So they could be afraid and they could want to reach their destination as fast as possible. Те можеха просто да се страхуват и да не желаят да достигнат до крайната цел по-бързо. But even running away from persecution. Обаче, даже бягайки от това преследване, they preached everywhere. Те благовестваха навсякъде. And these were believers. И това бяха вярващите. These were people like everybody of you. Това бяха като вас, хора като вас. People from blood and flesh like you and me. Хора от плът и кръв като теб и мен. And then we know that one of them was Philip. И след това знаем, че един от тях е Филип. And it turned out that Philip was an evangelist. И после разбираме, че Филип всъщност е евангелист. And we know that he went to Samaria and he preached the gospel. Ние знаем, че той отиде в Самария, проповядва Евангелието. And we know that there was a city campaign like we saw in Lagos, Nigeria. И знаем, че там имаше такава кампания, точно както видяхме в Нигерия. Signs and wonders were happening. И чудеса и знамения се случваха. And people believed. И хората вярваха. And then Peter and John, the great apostles, came. И после дойдоха Петър и Йоан, големите апостоли. To pray for people to receive the Holy Spirit. После те дойдоха да се молят за хората да приемат Святия Дух. So in the beginning of the chapter we see believers. Just regular believers preaching the gospel. Така че в началото на тази глава ние виждаме едни обикновени вярващи, които отиваха и проповядваха Евангелието. Number 2 we see the big evangelist Philip preaching the gospel. После номер 2 виждаме голям евангелизатор Филип, който и той проповядваше Евангелието. Okay. And then we see и чак след това виждаме leaders of the church of Jerusalem. Лидерите на църквата в Йерусалим, Петър и Йоан. And you know, maybe you can think, well, the preaching of the gospel is only for believers or for the evangelist. Може да си мислите, проповядването на Евангелието само за вярващи или евангелисти. And we as pastors we can think, well, we have more important things to do. И ние като пастори може да си мислиме, ние имаме по-важни неща да вършим. Like pray for the baptism in the Holy Spirit. За да се молим. По-точно да се молим за кръщението в Святия Дух. But look at verse 25. Но вижте 25 стих, втората част. And Peter and John finished their work and they went back to Jerusalem.
Yes, but just say they finished their job and went back to Jerusalem. А те след като засвидетелстваха и разгласяваха Господното учение, върнаха се в Йерусалим. Това става въпрос за Петър и Йоан, като по пътя проповядваха благовестието в много самарийски села. Okay. My translation says моя превод казва, that they on the way back home they stopped in many villages along the way. Okay, same. И нашия превод казва, че те спряха в много самарийски села. And they shared the good news with everyone. И те споделиха добрата вест с всеки един. So we see, I believe, a very big principle in the Bible. И тук аз вярвам, че виждаме един голям принцип от Библията. Is that to preach the gospel, to preach the good news, is a job for everyone. Че да проповядваш благата вест е работа за всеки, който е спасен. For the evangelists. За евангелистите. And there will be a bigger results and bigger anointing on evangelists. Те имат сигурно по-голямо помазание, ще имат по-големи резултати. Big signs and miracles, maybe. Те ще имат големи знамения и чудеса. Maybe big crowds. И големи групи, на които да проповядват. But we know that one day Philip is preaching to crowds. Но ние знаехме, че един ден Филип проповядваше на тълпи. And second day God is leading him to reach one person for Jesus. И на другия ден виждаме как той само на един човек проповядва. You remember the story of the Ethiopian? Спомняте си за етиопския евнух. But then preaching of the gospel is a job for every single believer. Проповядването на Евангелието е работата на всеки вярващ. Even for pastors, even for prophets, apostles. Пастори, пророци, апостоли. For the worshippers. За хвалителите. For the ushers. За разпоредителите. For the person who is saved for 30 years. За хората, които са спасени от 30 години. For the person who is saved one week. И за хората, които са спасени от една седмица. It's a job for everybody. Това е работа за всеки. Because. Защото. I have one news for you. Аз имам една новина за вас. It's a good news and bad news at the same time. Това е добра новина и лоша новина едновременно. And the news is that. И новината е, че. That Reinhard Bonnke is probably not going to preach the gospel to your neighbor. Че Reinhard Bonnke сигурно няма да проповядва Евангелието на твоя съсед. We have to do it. Ти трябва да го направиш. Ние трябва да го направим. Okay. Now second thought. You may think I don't know how to evangelize. Сега второто нещо, ти може да си мислиш, аз не знам как да евангелизирам. I don't know how to do it. Аз не знам как да го направя. It's a perfect starting point. Това е чудесна точка на старт. Чудесна точка за старт е това. It's better than if we think, yeah, we know how to evangelize. Това е много по-добре, отколкото да си мислиш, да, аз знам как да евангелизирам. It's better to think, I don't know how to do it. По-добре е да си мислиш, не знам как да го направя. But another, the great news that we find in Acts chapter 8. И добрата новина, която намираме в 8 глава, is that God is with us. Е, че Бог е с нас. God is with us. Бог е с нас. And it's a big God. И той е един голям Бог. Our God is almighty. Нашия Бог е всемогъщ, всемогъщ. He can do anything. Той може да направи всичко. I'll tell you one story about how God is almighty. Сега ще ви разкажа една история как Бог е всемогъщ. I also came from, I was an economist, I worked for an automotive company. Аз бях икономист в една фирма за автомобили. I worked there for 7 years. Работих там 7 години. And we have a habit as a family, we pray every night. И ние имаме един такъв навик като семейство да се молим всяка вечер заедно. And the whole 7 years, we very often we prayed for my colleagues and my co-workers in the company. Тия 7 години много често всяка вечер ние се молихме за моите колеги и тая фирма. But in the 7 years I only had about 4 or 5 opportunities to share the gospel. И обаче през всичките тия 7 години аз имах само 4-5 възможности да споделя добрата вест. It seems like
the mountain is not moving, can't it? И тогава така някак си усещах, че тая планина не се мърда. But God is almighty. Обаче Бог е всемогъщ. And time came for me. И дойде времето. God told me to go away from this company and to go into the ministry. Бог ми каза да изляза от тази фирма и да отида в служение. So I resigned at my work. And there was a 3 months period when I was still working but already resigned. Аз дадох предизвестие, 3 месеца работих и след това напусна. During the 3 months. И през тия 3 месеца. In average, about 3 people came to me every day. Обикновено 3 човека идваха при мен всеки ден. Sometimes even more. Понякога и повече. And they ask, Stan, I heard you are leaving. И те ми казаха, Стен, чуваме, че си тръгваш. Where are you going? Volkswagen, BMW. Volkswagen, BMW. And I said, no. И аз казах, не. I will now work as the pastor of Apostolic Church. Сега ще работя като пастор на Апостолска църква. Pastor, what's that? Пастор, какво е това? Like Brad said, this is north of Czech Republic. People don't know. Както Брат каза, това е Северна Чешка република, хората не знаят. And they said, and how does a person become a pastor? Те ме питаха, как някой става пастор? And I said, well, yes, казах, it's a long story, but I can tell you. Дълга история, обаче мога да ти кажа. And I told him how I received Jesus Christ as my Savior. Разказах как аз приех Исус Христос като мой спасител. Many talks and many very very deep talks with people. И аз имах много разговори, много дълбоки разговори. I counted that I witnessed to about 300 people. И аз преброих, че тогава съм свидетелствал на 300 човека. Wow. God is able. Бог е способен. These 300 people was including the top management. И в тия 300 човека беше включен и менеджмента на управлението на фирмата. God is also omniscient. Бог knows everything. Бог също знае всичко, все знаеш. We have a God who knows everything. Ние имаме Бог, който знае всичко. One day it was Christmas. Ден беше Рождество Христово. And my wife had some burden in her heart. И жена ми имаше тежест в сърцето. And she said, I really feel that God wants to do something with one of our neighbors down the street. И тя каза, аз чувствам, че Бог иска да направи нещо с един от нашите съседи на нашата улица. And so we packed. So we packed some Christmas cookies. И ние събрахме така някои сладкиши. And we wrapped them very well, very nicely. Опакетирахме ги много красиво. And we had a short tract about Christmas, what Christmas means. И имахме една картичка, на която пишеше какво означава Рождество Христово. It was the story of Jesus, the Christmas story. And it had the gospel in it, including the invitation and the prayer of salvation. И в тази картичка имаше и Евангелието и също покана за спасение. And we put this tract into these sweets. И ние сложихме и тази картичка в пакета. We prayed and we went to visit the neighbor. И помолихме се и отидахме на гости на нашия съсед. She opened the door. Тя отвори вратата. And we said, well, we just really felt in our hearts that we should come to wish you Merry Christmas. Ние казахме, ние усетихме в сърцата си, че трябва да дойдем да ти пожелаем честито Рождество Христово. We are Christians and we would like to tell you that God loves you. Ние искаме да ти кажем, че Бог те обича. As we said this, she began to cry. Като ѝ казахме това, тя започна да плаче. She said, my children and my grandchildren will not come to visit me this Christmas. Тя каза, знаете ли, моите деца и моите внуци няма да дойдат да ме посетят на този Крисмас, на този празник. So this will be the first Christmas in my life that I will be alone. И това ще бъде първия Крисмас в моя живот, когато ще бъда сама. So she really appreciated that we came. Тя наистина беше много благодарна, че ние
отидохме да я посетим. We didn't know about this. Ние не знаехме за това. But God knows everything. Обаче Бог знае всичко. So I would like to encourage you very much. И аз искам много да ви насърча. This can happen to you. You can have this. Това може да ви се случи на вас, да имате това усещане в сърцето си. That God says, go and do something for this person. Това Бог да ти каже, отиди и направи нещо за някой. Share the gospel. Сподели също добрата вест. And many times we have to walk a certain way with them. И много често ние трябва да извървим път с тях. And we just need to love them and demonstrate the gospel. И трябва да ги обичаме и да им демонстрираме Евангелието. So we had another neighbor. Имахме друг съсед. And we really felt she was sick with cancer. И ние знаехме, че тя е болна, има рак. And we really felt that we should show her love. И чувствахме, че трябва да ѝ покажем любов. So my wife, whenever she baked some cake or some cookies. И моята съпруга винаги, когато печеше някакъв кекс или някакви сладкиши. She always went to the neighbor and she said, "Oh, I made a cake and I made too much. We have some for you." И тя винаги отиваше и им казваше, "Ме направи кекс тук или торта и направи много и затова сега малко на вас ще ми донеса." Many times. Много пъти. So, as you are here, can anybody do this, maybe? What do you think? Тук някой може да направи това? Какво мислите? Raise your hands. Можете ли да направите такива неща? Can you bake a cake and bring it to your neighbor? Може ли да, например, да направите торта или кекс и да занесете на вашите съседи? Another question. Can you smile? Другият ми въпрос е, може ли да се усмихвате? Who in this room can smile? Кой може да се усмихва тук? Who knows how to smile? Кой знае как да се усмихва? You know, if we smile at people very much. Ако ние се усмихваме на хората много. And we just show them that we show them interest and love. И ние им покажем грижа, интерес и любов. Maybe half year later they got ask. Може би след половин година по-късно те ще те питат. Why are you smiling all the time? Защо се смееш през цялото време? You're such a nice person. What? There's something different about you. Си по-добър човек. Какво е различното в тебе? What's your secret? Каква е твоята тайна? What's the factor that causes this? Какъв е фактора, който те предизвиква да се усмихваш? And you can start there and speak about the Jesus factor. И ти можеш да започнеш от там и да говориш за фактора Исус в твоя живот. Алелуя. Алелуя. God is omnipresent. Бог също е все присъстващ. He is everywhere. Той е навсякъде. At my company, I also said my testimony to one man from Germany. В моята фирма аз също споделих моето свидетелство с един мъж от Германия. I spoke to him for more than an hour and I shared my testimony. Аз говорих с него повече от един час и му казах моето свидетелство. His name was Nick. Неговото име беше Ник. And at the end of the hour, Nick said, "Stan, thank you very much." И в края на този час той ми каза, "Стен, много ти благодаря." I've never heard this in my whole life. Никога не съм чувал такова нещо или това нещо в моя живот. I've never heard that God changed someone's life. Аз никога не съм чувал, че Бог всъщност е променил нечий живот. I didn't know about this. Не знаех за това. I thought it was just church was just buildings. Аз мислех, че църквите са просто едни сгради. And you know, a big secret, as Brett already mentioned, is to stay in touch with people. И голяма тайна е, както пастор Брет каза, да стоиш във връзка с хората. So I stayed in touch. И аз останах във връзка с този човек. I would email sometimes. Пращах му имейли понякога. And about one or two years after I said my testimony to him, Nick came to our city. След около година-две той дойде в нашия град. And he called me and he says, "Oh, I'm in town. We are going to for pizza. Will you come?" И той ми се обади и каза, "Ей, аз съм в твоя град, ще ходим на пица, искаш ли да дойдеш?" I said, "Sure." Аз ми казах, със сигурност. And that evening, Nick asked me. И тази вечер Ник ме попита. So in your church, do you have modern music like drums and keyboards and guitars? Във вашата църква каква музика имате? Модерна, с китари, барабани?
or the old fashioned one. Или по стария начин. I said modern. Модерно, модерно. And then he said, do you baptize little babies? И той, вие кръстите ли малки бебета? I said no, we baptize more bigger children or adults. Ние им казах не, ние кръстим само по-големи деца и възрастни. Because we and this was my chance again. И това беше моя шанс отново. I said because we believe that the person must decide for themselves. Защото ние вярваме, че всеки трябва да реши за себе си. To receive Jesus and then they are baptized. Приеме Исус и тогава да бъде покръстен. And he asked a few more other questions. И той попита други въпроси. And then he said, good. Той каза, добре. He said, I just met someone in Germany. Той каза, аз току-що срещнах някой в Германия. We became good friends. Станахме добри приятели. And I'm going to church with him now. И аз сега ходя с него на църква. And it seems it's the same kind of church that you have. Изглежда като същата църква, в която ти ходиш. Isn't this amazing? Това не е невероятно. We speak something to someone and then God knows everything and he is everywhere. Ние говорим на някой нещо, Бог знае всичко и той действа в неговия живот на другото място. Алелуя. And we always explain at these seminars one principle. И винаги обясняваме на тия семинари един принцип. Evangelism to bring someone to Jesus. Да доведеш някой в Исус. It's like to cut a big tree. Е като да отрежеш голямо дърво. If you want to cut a big tree with an axe. Ако искаш да отрежеш голямо дърво само с братва. Even if you hit very hard. Даже и да отреш много силно. One hit is not enough. Един удар не е достатъчен. Okay. So to personal evangelism is to each one of us to give one hit at a time. И личният евангелизъм е всеки един от нас е всеки да има по един удар лично. And maybe the person will become Christian after 20 different hits. И може би човека ще стане християнин след 20 удара от различни хора. And it's a teamwork. We are team workers with God. И това е работа на екип и ние сме един екип с Бога. So don't worry that you don't know how to evangelize. Така че не се притеснявайте, че не знаете как да евангелизирате. Because God is with us. Защото Бог е с нас. He knows everything. Той знае всичко. He can do anything. Той може да направи всичко. And actually, personal evangelism is very easy. И всъщност личният евангелизъм е много лесно нещо. It's the easiest thing in the world. Това е най-лесното нещо на света. Can you hear God's heart? Трябва да чуете Божието сърце. God needs you and me. Бог се нуждава от теб и мен. In action. В акция. And действие. When we give testimony, we need to connect with people. И много е важно, когато казваме, споделяме нашето свидетелство, ние да се свържем с хората, да има връзка, жива връзка. If people should listen to us, they have to trust us first. Ако хората въобще ще ни слушат, те първо трябва да ни имат доверие. I don't know about here, but in Czech Republic. Знам тук обаче в Чехската република. There are always people in the streets trying to sell someone, sell something. Много хора по улиците има такива, които раздават и се опитват да продадат нещо. Please buy this telephone. Моля, купи си този телефон. Buy this insurance. Купи си тази застраховка. Put money in my bank. Служи пари в моята банка. They are on the street. Те са на улиците навсякъде. They call to your telephone number. Обаждате се по телефона. And people don't want to listen to it. Хората вече не искат да слушат на такива продавачи. But if people know us, they will listen. Ако хората ни познават, те ще ни слушат. Maybe that's why it was God's plan. Може би затова беше Божия план. That I have to be in the company for 7 years. Аз да съм в тази фирма 7 години. And to, you know, to prove that people can trust me, to have a relationship with people. Да имам тия дълбоки взаимоотношения с хората, за да може тя да ми се доверява. And then time came to preach the gospel.
И дойде време, което Бог отвори вратата да проповядвам Евангелието. Then also, sometimes we have just very short time to preach the gospel. Също понякога имаме много кратко време да проповядваме Евангелието. And God will lead us to this. И Бог ще ни въведе и ще ни преведе през това. Maybe we don't have 7 years of time. Може да нямаме 7 години живот с време. But maybe just a few minutes. Може само няколко минути. And then we also have to, when we start speaking with people, we have to get their attention. Когато говорим с тях, трябва да вземем тяхното внимание. This comes from the Bible as well. Това също идва от Библията. Remember Jesus. Спомнете ли си Исус? Jesus always spoke the language of the people. Той винаги говореше езика на хората. Jesus knew what their big topic is, what they are experiencing. Той винаги знаеше какво ги интересува тях, какво те тях ги вълнува, какво преминават те. Apostle Paul did the same thing. И апостол Павел направи същото нещо. So we have to find the right shape for the gospel. И ние трябва да намерим правилната форма на благата вест за всеки индивидуално. For example. Като пример. We can say, well, imagine that you owe a lot of money, that you are in big financial troubles. Примерно си в голяма финансова криза. In Czech Republic many people owe a lot of money. В Чешската република вече много хора дължат много пари. So this is something they can say, wow, yes, yes, и I can imagine. Много хора биха казали, о, да, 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 това го разбирам. Разбирам. And we can say, imagine that you owe 100,000 leva. Представи си, че дължиш 100 000 лева. And somebody comes and pays your debt. И някой дойде и плати твоя дълг. And he doesn't want anything in return. И той не иска ти да му връщаш тия пари. And he says, I love you. И ти казва, само защото те обичам. And I did this for you because I love you. Направих това за теб, защото те обичам. And we can say, this is what Jesus did for us. И ето примерно на такива хора можем да кажем това и да им кажем, и това направи Исус за нас. Because we had a big debt to God. Защото ние имаме един огромен дълг към Бога. Защото ние всички съгрешихме и Исус плати нашия дълг към Бога. When we preach to teenagers, когато проповядваме на тинейджери, we have to find a way that will catch their attention. Трябва да намерим начини, които ще привлекат тяхното внимание. We had we did as a church in our city, we did a graffiti party. Като църква в нашия град ние направихме партия с графити. And we invited young people to млади хора to do graffiti, legal graffiti. И те да правят легално да рисуват графити. And we as a church we sponsored their paint. We paid for their paint. И ние като църква спонсорирахме даже да купим графитите. And then they ask, why are you paying the paint for us? Те питаха, защо вие плащате за това? Normally everybody hates us. Обикновено, нали всички ни мразят, защото те рисуват навсякъде. And we could start there and preach the gospel. И ние можехме да почнем от тая точка и да им проповядваме Евангелието. And I preach the gospel. И аз им проповядвам Евангелието. Because my testimony is that I used to take drugs and live a very empty life. Защото моето свидетелство е, че аз преди това, като бях млад, нали, аз взимах наркотици и водих много нисък живот. And I told my story how Jesus completely changed my life. И аз им казах моята история как Исус дойде и напълно промени моя живот. And this was on the street under a bridge. И това беше на улицата под един мост. And there was like 50 people standing there, total silent. И 50 младежи стояха там в пълна тишина и слушаха това. Maybe you have a question. Did anybody get saved? Може би имате въпрос сега. Някой спаси ли се? Not right there. Не точно там. But 50 people got a hit. Обаче 50 човека получиха удар. And one person, one of the guys who was there is already saved.
И един от тия момчета, които беше точно там това време, вече е спасен. And he's full of the Holy Spirit, he speaks in tongues. И той е пълен със Святия Дух, говори на езици. And he's a 20 years old man of prayer. И сега е на 20 годишен, сега 20 годишен е мъж на молитва. Loves the Lord. Обича Господа. Well, God opened ways for us to go to preach in senior homes. И Бог също отвори пътища за нас да отидем да проповядваме в старческите домове. So I thought, well, it worked with the graffiti on the street so well, so I will try it again. И аз си помислих, с графитите нали, на улицата проработи много добре, сега ще опитам отново. So I stood up in front of these seniors, yes. Very old ladies and gentlemen. Застанах пред тия възрастни дами и господа. And I said, I was taking drugs. Yes, I got narcotics. I drank so much alcohol. Много алкохол пих. But then God saved me. Обаче Бог ме спаси. And today is Easter, so I want to preach to you about the blood of Jesus Christ. И днеска е Възкресение и аз искам да ви проповядвам за кръвта на Христа. And I gave them a preaching from the book of Exodus. И им дадох хубава проповед от Изход, книгата Изход. How they put blood on their door. Как сложиха кръв на вратите си. It was a disaster. И това беше провал. Голям. They were not listening. Те не слушаха. They thought, why is some drug addict speaking to us? Защо някакъв наркоман ни говори тук сега? I didn't connect. They couldn't comprehend. Аз не можах да се свържа с тях и те не можаха да ме разберат. So I learned a lesson. И аз тогава научих урок. But fortunately, our assistant pastor was there with me. Но за радост нашият втори пастор беше там с нас. He's just a little older than me. Той е малко по-възрастен от мене. And he came and he said, well. И той се изправи и каза, Maybe I don't look like this old, but I have to tell you something. I'm already a grandpa. Може би не изглеждам толкова възрастен, но трябва да ви кажа, аз вече съм дядо. He immediately got their attention. И хората веднага гледнаха по друг начин. За тяхното внимание. People in senior homes laugh to talk about children and grandchildren. Защото хората в такива домове те обичат да говорят за децата и за внуците си. Second thing he said. Второто нещо, което им каза. He said, I want to tell you my story how I became a Christian. Аз искам да ви разкажа моята история как станах християнин. Some years ago, I became seriously ill. Аз бях много болен. And I ended up lying in the hospital. И аз бях легнал в болница. And God healed him and saved him, you know. И наистина Бог го е изцелил там и го е спасил. But Czech seniors have two topics to speak about. И не знам вашите, но чехските възрастни хора те имат две теми, които обичат да говорят. Children and grandchildren. Деца и внуци. And then they love to speak about their sicknesses. И те обичат да говорят за болестите си. So he got their attention. Така че той спече тяхното внимание. We have to pray for wisdom. Трябва да се молим за мъдрост. Evangelist Philip came to the Ethiopian. Евангелист Филип, той дойде в Етиопия. And it says that he started wherever he was reading something from the Bible and he started there. А когато той се доближи до етиопеца, той каза, че започна от там, където етиопеца четеше. I love it. He started where he was. И аз обичам това, че той започна там, където етиопеца беше. And preached Jesus to him. И оттам, от това местенце, той проповядва и му проповядва Исус. So we have to know where people are. И ние трябва да преценяме къде са хората. And as personal witnesses, we just say a short message. И като лични свидетели, един местни личности, нали, трябва да им казваме малки свидетелства, къси. And we should share from our hearts and from our lives. It should be just saying our story. И трябва да им споделяме от нашите сърца, от нашите животи, само нашите истории. Right? It's not difficult. Съгласни сте. Не е трудно. It's not difficult. Не е трудно. The blind man in John 9. Слепеца в Иоанн 9 глава. He said. Той каза.
to the Pharisees, I cannot answer your theological questions. На фарисеите той каза, вашите интелигентни въпроси не мога да ви ги отговоря. I don't know if this man is a sinner or not. Не знам този мъж дали е грешник или не е грешник. But one thing I know. Обаче едно нещо знам. I was blind. Бях сляп. Then I met him. Срещнал го. And now I can see. Сега аз виждам. This is the personal testimony. Е, това е личното свидетелство. I was a drug addict. Аз бях наркоман. I met Jesus. Срещнах Исус. And now I'm living a joyful life. Сега имам радостен живот. I have a wife and three children. Аз имам съпруга и три деца. I'm not afraid of dying. Не се притеснявам да умра. I'm not afraid of living. Не се притеснявам и да живея. I have a personal relationship with God. Защото аз имам лично взаимоотношение с Бога. That's all we have to say. Това е всичко, което трябва да кажа. Maybe you say, I'm not a drug addict. Може да, I'm also a drug addict. Може да си кажете, ей, аз пък не съм бил наркоман. Well, добре. You can say it this way. Може да го кажете по друг начин. If this is your story. Както е вашата история. I always went to church with my parents. Аз винаги ходих на църква с моите родители. And I didn't understand very much at all. И не разбирах много. It was just a tradition for me. Беше една традиция за мен. But then one day I met Jesus personally. Един ден аз се срещнах с Исус лично. It wasn't about a building or a family habit anymore. И вече не ставаше въпрос за сграда или за навик на семейството. But from that time. Но от това време, когато срещнах Исус лично. I have a personal relationship with Jesus. Аз вече имам лично взаимоотношение с Исус. And the rest is same. И следващото е също. След това. Think about it. Помислете си за вашата история. Can you smile at people? Може ли да се усмихвате на хора? Can you have five coffees with someone? Може ли пет пъти да отидеш на кафе с някой? Can you be the light in your workplace? Да бъдеш светлината на твоето работно място. Reliable. Да бъдеш истински, да бъдеш някой, на който може да се разчита. Can you be the light in your family circle? Можеш ли да бъдеш светлината в семейния кръг? And can you listen to the Holy Spirit and do what He tells you whenever He does? Можеш ли да слушаш Святия Дух и да изпълняваш това, което лично на тебе ти казва? We now want to pray for you that you can. Аз искам да се моля сега, ние да се молим за вас, да можете да правите всичко това. Амен. Амин. You know, usually we teach this seminar for a whole day. Обикновено ние този семинар цял ден. So if you feel that something was missing in it, we apologize very much. Ако мислите, че нещо липсва, ние се покаяваме или се извиняваме. But we believe that God can use what was said. Ние вярваме, че Бог може да употреби това, което ви казахме. He can inspire you. Той може да ви изпълни. Maybe give you a new courage to do it. Да даде нов кураж, ново насърчение и смелост да го направите. Maybe you remember the days when you've been very active and when you preached to everybody. Може да се спомните дните, когато бяхте в началото много активни и проповядвахте на всички. Maybe you already got some ideas. I could do this. I could maybe call somebody. Или може би вече имате идеи така в сърцето си и мога да се обадя на този или на онзи, мога да поканя някой. Make some nice cookie to some for somebody. Или пък да направя сладкиши за някой. You know, when we pray this time, we said, Lord, make this 2 hours as a piccolo coffee. Ние се молихме с Стан, Господи, направи тия 2 часа, които ще прекараме с тия хора, като пиково кафе, което е много малко, обаче много силно. So that was our prayer. Така че това беше нашата молитва. May our dear brothers and dear sisters, may they get a shock from Holy Spirit. Нека нашите братя и сестри да имат шок от Святия. May they get good kind of kick out for personal witnessing. Да имат хубав притмик, не знам как по друг начин да го кажа, от Святия Дух за споделяне и за свидетелстване. No, there is one simple principle. Има един много прост или simple принцип. Psychologists say that there is principle of 48 hours.
психолозите казват, че това е принципът на 48 часа. If you learn something. Ако ти си научил нещо. And if you have some desire to do something. И си получил желание да направиш нещо. You need to do it in 48 hours. Трябва да го направиш за следващите 48 часа. Because this is the period that you have the courage and that you have still this inspiration in your mind and heart. Това е периода, в който ти все още ще имаш насърчението и куража да го направиш. After this time it kind of like dismisses from your heart. Защото след 48 часа то така просто ще се изнижи. So you have tonight. Така че имате днеска, тази вечер. We have whole Friday. Целия петък. Till midnight. До вечерта. And then we have the Saturday. И даже и събота имате. Another wonderful day. Още един хубав ден. So you can do something in these 2 days and 1 evening. Така че имате 2 дни и 1 вечер да направите нещо по това, което чухте и което се роди в сърцето ви. Is here somebody who wants to do something? Има ли тук някой, който иска да направи нещо? Just give his testimony. Айде, после ще дадете свидетелства. Somebody like this. You want to do something for Jesus. Някой иска ли тук да направи нещо за Исус? Thank you very much. So now we want to pray for you. Това искаме да се молим за вас. So we believe in impartation. Искаме наистина да вложим във вас нещо от Той. The Holy Spirit can seal it in your heart. Нека Святия Дух да го запечата в сърцата ви. Can give you burden to do it. И да ви даде товара да го направите. And give you ideas how you can do it in the best way. И да ви даде идеи как да го направите по най-добрия начин. You know, there is millions of different ways how to share gospel. Има милиони различни начини как да споделяте Евангелието. I would rather say that there is 7 billion ways how to share gospel. Аз би казал, има 7 билиона начина как да споделяме Евангелието. Because every Christian can share gospel in his way. Защото всеки християнин може да сподели Евангелието. And also every person need to get gospel in a special way. И всеки човек трябва да приеме Евангелието по свой специален начин. So there is many different methods. Така че има много различни методи. But what is important that we have love in our heart. Обаче важното е да имаме любов в сърцата. We pray. Се молим. And Holy Spirit lead us. И Святия Дух да ни води. Now we want to pray for you. Сега ще се молим за вас. If you want to be prayed for, please just come in front. Ако искате лично да се молим за вас, елате напред. And we will ask praise and worship to come again. Thank you. We want to just quickly pray for you and give you opportunity to receive from Holy Spirit. Бързичко да се помолим за вас и да ви дадем възможността да приемете от Святия Дух. And then when you will be leaving the building. И ние вярваме. When you will be leaving the building, че когато напуснете сградата, you know, you are entering a mission field. Вие влизате в мисионерското поле, вашето мисионерско поле. Behind the gate there is a mission field. Защото след вратата започва мисионерското поле.